Живеем в едно от най-свързаните времена в историята. Всичко около нас става все по-умно. Изкуствен интелект, умни домове, устройства, които са винаги включени. Животът стана много по-бърз, по-удобен, по-свързан. Но докато целият този прогрес се случва, има нещо друго, което тихо расте около нас. То е невидимо, то е тихо и е навсякъде. Сега EMD използва патентована скала, наречена AEI, което означава индекс на околния електросмог. Мислете за него като за просто визуално ръководство от зелена до жълта, оранжева и червена зони. Всеки цвят показва различно ниво на електросмог в вашата среда. И след като го видите, започвате да осъзнавате колко много замърсяване всъщност има около вас. Сега нека да погледнем какво се случва в реално време. Без MGuard можете ясно да видите, че нивата на AEI от EMD са много високи. Мога да го достъпя лесно навсякъде. На моя личен лаптоп, на моя таблет и разбира се, на моя смартфон. Сега вече включваме системата MGuard, затова ви моля да гледате внимателно. В момента, в който MGuard се включи, хармоничният индикатор се промени от червено на зелено. Това показва, че когато MGuard е активен, средата става по-хармонизирана. И нивата на AEI също паднаха до зелена зона. И това прави MGuard един от най-мощните лични протектори, които можете да имате.